Сега сме в средата на един много горещ летен сезон, туристически сезон. Казвам горещ, въпреки че е доста дъждовен, но горещ от гледна точка на това, че колкото и да е дъждовен сезона, много изненадващо, обаче имаме ръст на, на туристите, на чуждите туристи в България с над 5%, което показва, че добрите условия, които се предлагат, добрата, красива, уникална природа на България, на Черноморието, Плиткото море, явно и доброто ниво на предлаганите заведения, не само на услуги, на заведенията, на хотелите, всичко това привлича туристите. И мога да ви информирам нещо, което не се знае, но сега, до предната седмица, имаме 7400 сезонни работници, които идват основно от Украина и от Молдова. 7400. Браво. Към същия период миналата година имахме някъде към 1500. Значи тук става въпрос за 5 пъти увеличение на сезонните работници, което изключително много допринася за подпомагането на туристическия бизнес, за това да има качество, да има хора, които да вършат работа.